Периода между 2017 и 2020 година беше доста интересен за автомобилите. От една страна имахме модели като S-Class W222, BMW 5 серия G30, Alfa Romeo Quadrifoglio, от друга легенди като 812 Superfast, Porsche 911 GT2 RS и Aston Martin Vantage. Но докато всички тези модели търсиха дигитален комфорт, се появи и фейслифта на Nissan GT-R, перфектно аналогов. Това е Nissan GT-R от 2017 година и е на практика втория фейслифт на представения през 2007 година в Токио модел. На пазара той е лансиран като супер автомобил за всеки, навсякъде и по всяко време, което стои в основата на идеята на този модел. Нишов определено, но не толкова колкото италиански екзотики като 812 Superfast, например, които се отличаваха с около 3 пъти по-висока цена онези години. Най-голямият апгрейд на фейслифтът е именно отпред, където имаме буквално изцяло нова решетка, както имаме и редизайн на C-колоната, която подобрява турбуленцията при високи скорости. Всъщност редизайна на предната решетка помага и подобрява охлаждането на двигателя, както и това на спирачките. Ето го и обновения двигател с кодово име VR38DETT, където тук имаме увеличение на мощността до 570 конски сили и 630 Нм въртящ момент, а червената линия е от 7000 на 7300 оборота. Трансмисията с двоен съединител е пренастроена да сменя предавките по-плавно и значително по-тихо, а новата титаниева изпускателна система намалява теглото и внася доста по-зрял и по-плътен звук. Шасито също е ревизирано, усуквателната му коровина е увеличена с около 5%, което се усеща не като по-агресивен автомобил, а по-скоро като по-събран и стабилен. Интериерът също претърпява значителни промени. Имаме нов 8-инчов екран, изцяло нов волан и целият централен сегмент тук е вече с карбон, което не е типичната европейска ревизия, но определено е това, което прави Nissan GT-R доста отличителен. Разбира се, всички промени, които ви изброих, носят своите недостатъци. Моделът нараства с около 40-45 кг, но нека си признаем, Nissan GT-R никога не е бил за диети. Той за каране.